Това е голяма битка. С Дарко и аз сега му отнемам думата, защото ще представя следващото видео. А то наистина с един от най-обичаните певци и композитори Михаил Белчев и неговата съпруга Кристина, тъй като на двамата им предстои концерт. Сега на 22 март с чудесното име заглавие пак да се прегърнем, а те двамата ще ни кажат подробности за тази тяхна изява. Сега се замислих, ти си Криси, представихме мис Криси, сега Криси пак Кристина. Е, това е денят на Криси. Да. Нетърпение очакваме на 22 март концерта «Пак ще се прегърнем». Какво сте подготвили за хората, които ще дойдат в НДК да ви гледат? Подготвили сме на една музикално-поетична прегръдка. Песни, които са любими на всички, които ще дойдат, убедена съм, защото участват такива изпълнители, които във времето са доказали своята отговорност към публиката, своята всеотдайност към публиката. Каква е сцената на НДК през годините? Аз се чувствам много добре там, защото бях и 13 години режисьор в НДК. Така и самото заглавие, пак ще се прегърнам, това е една песен на ФСБ, сега я пеят и фондацията. Стихотворението е мое на тази песен и с нея са свързани много събирания, раздели. Както и със след 10 години, която също да, ще прозвучи. Да, също ще прозвучи тук. Също аз съм автор на стихотворението. Също обичана много песен. С нея се изпращаха в казармата, разделяха се абитуриентите, събираха се след години. У мен ми стига, ти си тук, имаш още моето рамо. Точно така. В такова време живеем, в което е много важно да имаш до себе си човек, на когото да разчиташ. И наистина вярвам, че публиката ще намери песента си вътре. Коя прегръдка е най-хубавата? Тази на любимия човек, понякога на приятеля до теб? Прегръдката, която е искрена и която е с обич. А понякога и формалната прегръдка между почти непознати хора също казва, че било обмен на положителна енергия. Защото това е във всички случаи едно добро чувство към другия. А ние имаме нужда от това, имаме нужда от доброта, имаме нужда от обич. Няма да звучат само песни по стихове на Мишо. Ще звучат и други автори, но всичките те доказани във времето и всичките те извоювали си това техните стихове да станат част от любимите песни на хората. Всичките тези хора, които ще участват, големи имена от българската музика, те са вече част като от вашето семейство. Веселин Маринов, фондацията, Богдана Карадочева и Стефан Димитров, Марги Хранова, Мария Илиева, Хайгашота Гасян, Кристина Димитрова, Драго Драганов, Джина Иванова, Георги Денков, Мариан Бачев, Квардет Светоглас и магичното участие на Старбой Айван. Вече това е нещо, нали, различно и ново в нашите концерти, че се появява и такова шоу, магично, но той наистина завладя световните сцени. И това са хора, с които, ако не се чуваме всеки ден, се чуваме през ден-два. Хора, които са свързани, с един сме роднини, с Веско по една линия, с Хайгашота Гасян, той пък ни заедно с Мари са ни кумове на църковната сватба. Много малко хора успяват да устоят във времето, любовта да устои във времето. Има ли формула за щастливо семейство? Няма. Аз казах в самото начало, че няма модел. Да. Няма модел и за създаване на песни, няма модел и за оцеляване в любовта. Когато обичаш партньора си повече от себе си, няма начин да не оцелее любовта. Да. Цялото още, като се запознахме, аз съм по-възрастен, 14 години от нея, аз се казах, че никой няма да й позула да остаре. И ето сега съм на 78 години. Е, не си ги навършил чак на 13 август. Е, че ги навърша, да. Не е малко. Сега чакаш да ти кажа, те не ти личат. Ами да. Да. За това казваш винаги една година повече. Защото взаимно се крепим. Да, откакто те познавам, се справиш на по-възрастен с една година. Задължително. Ти ме направи на балерина сега. Е, шегувам се, разбира се. Да.
Призовавам зрителите да отидат на този концерт, ако все още има билети. Михаил Белчев наистина е един от най... не само един от най-обичаните изпълнители, но обичан от колегите си, защото той е създал песните на много от тях и не случайно направи впечатление колко наши звезди ще участват в неговия концерт. И той наистина мотива това заглавие «Пак ще се прегърнем». Имала съм така възможност да наблюдавам. Той е сред хората, които искрено се радват на успехите на своите колеги. В тази професия има твърде много завист, защото има конкуренция публична. Чудесни неща е създал, така че този концерт съм убедена, че ще бъде прекрасен. Фантастичен, да. И аз съм убедена, че бъде прекрасен. И сега е момента да му се извиня, защото преди две седмици ми беше звънял. Аз видях и си казах, хайде като се привръща му звънна. Забравих. Абсолютно забравих и сега, виждайки видеото, на се седа. Не се случва често това нещо. Мога да споделя, че нашия преподавател Стефан Данаилов казваше за Мишо Белчев, че е едни от най-хубавите текстове на песните са негови. Да. Беше голям негов почитател и така ни е възпитавал като студенти. В... И това наистина, като става проза тия прекрасни текстове, които е написал, дори има то феномен, че някои неща, които не са неговите, си сигурен, че той ги е написал. Да. Защото някак ти звучат хубаво, някак ти звучат някакси Мишо Белчевски. И викаш, абе, как може той да не ги е писал? Наистина страхотни текстове има. Имаше една интересна тема в интервюто, не знам колко имаме време, за формулата на успешната любов. Дъвкали сме го, но аз просто отскоро мисля, че си стигнах до някаква моя, която работи. Давай, Жоре, пишем. Ай, пиши, Юга. Давай. И всички, които имате нужда, търсете си партньор, с когото и за двамата разговора се води на полето на логиката, дори когато настъпят тежки времена, а не се бяга на полето на егото, на егоцентризма, защото откривам отскоро с Ива, че независимо колко сме скарани, какво се случва, когато двама души са честни и не се крият зад интерес или аз съм по-великия, и така нататък. Просто стигате много бързо до истината. Той е като някакъв изключително приятен бизнес, одобряван при мен Ива, и винаги трябва да завърши дълго стана. Не бизнес начин. Дълго стана. Дълго той вече може да пише Дарко. Дарко се загуби във формулата. Логика. Ще ти кажа после. Поне трябваш да чуеш края, щеш да ти хареса. Чух, че са много щастливи с Ива. Аз това му се причина. Не чух края. Винаги спора трябва да завърши. По не бизнес начин, Даре. Ние с жена ми помислихме, те и това беше. Искаше да кажа в легото, Даре, но ти... Ние разговаряхме. И тя реши. Да, и тя реши, че трябва това да направим. Мажоре, ти логика. Тук имаш надпис консерватория. Каква логика? Какви 5 лева? Много, много ни стигна. Абсолютно логично идва време за реклама. Сега. Това да. Има един стъп.